който често го занимава себе си, има безкрайно много задачи всеки ден, 15 министерства, на нас по едно, на него 15 му седат на главата. Но, вижте, това е седмата театрална зала, която се ремонтира от до. Аз съм много щастлив само за едно нещо. Че доживях да видя театъра, който безкрайно обичам. Тук са мои стари приятели. Е, сирачето с него на 30 години сме яли шкембе с Катя Паскалева от мои стари други приятели, с които сме пили денонощно заедно. Не сте ми чужди. Да пожелая на добър час на един. Не ми е приятел, не сме близки приятели, дори един смешник. Аз му казах, не, кришиш, не съм смешник, аз съм голям смешник. Тъй, че искрено му желая да е лестата високо. Един човек, който разбира от менеджмент, един човек, който е обичан, предполагам, сундирал съм мнение, така че на добър час ти желая най-искрено. Аз днеска искам да благодаря на Иван Попюрдунов за това, че целият си живот го посвети на българската култура, на българската духовност. Министерството на културата на Република България награждава грамота Иван Попюрдунов за приноса му в развитието на българската култура. Разбираше да ни е жив и здрав и винаги да се връща към дома, заедно да бъдем зрители в България. Шапката на сферата. Знаете, че премиера е мой началник. Аз съм длъжен да му се подчинявам, тъй че няма никакви поводи да му се подмазва, да трябва просто да му кажам да, слушам, ако мога да върша работа и затова съм се ценил, той е мой работодател. Въпреки, че някои хора си уредиха живота, докато му се подмазваха и от мен ме приеха, но при мен е задължително да го. Но искам да му благодаря при всички. Вижте, все по-често, ако забелязвате, че искам да ви кажа и това го повярвам. Само преди 3 години се говореше само за чалка. Върнете си ленти, върнете телевизионните канали. Аз съм много щастлив, че от 3 години насам върнахме дебата за българската култура. Днес се говори всички сутрешни блокове за нови представления, за нови премиери, за ново кино. Минали ден съм се карал с моста. Не желая по крайнините на столиците да ми играят таланти. Ще ми дадат най-големите мизани. Благодаря много на премиера, че има отношение към култура. Всеки втори министър и финансови вече говорят за култура. Това е отношение. Тук не е въпрос само демагог. Никога в България не се е копал толкова археология, колкото сега. Да, целият този красив, най-хубавия площад на София, при дадена с гордост го открихме аз като принципал. Но това нямаше да стане без работа и опората на премиера, който наистина, като кажа, култура винаги е до мен, винаги имаме една подкрепа, винаги има едно разбиране, така че ми позволете искрено да му се подмажа тогава, ако това е така за някой, но аз му благодаря, че подкрепя българската култура. Не ме. Аз театър няма да играя, аз кино няма да правя, няма да пиша. Но моите приятели, моите колеги, аз съм един от тях, аз съм част от тях, аз много благодаря на премиера, неговата дума е много важна, че винаги, когато сме говорили за култура, винаги съм получавал неговото рамо. Благодаря, господин.